В клубната музика по принцип критерия е един сайт Beatport. Ако си на този сайт в топ класациите, значи ти си топ в света. И много често се случвало да съм в класациите. Веднъж с Стан Колев бехме на 9-то място в топ 10 с парчето Haters. Даже веднъж бех направил един ремикс на един, той е много продуцентче от Македония, Сипюр. И беше сложил една котка в парче. Котка, тя си... Мяу! Точно. И аз изкефих и исках да направя ремикс. Cat on the Rain и котката през цялото време беше наказвана от грамотевици и тя бягаше. Това е яко. Но интересното е, че това парче беше на топ 20 най-горещите песни в света на самия Beatport на второ място. Супер, и какво беше? Мяу, мяу. Аз по принцип много си обичам феновете. Много. Басовете набивам и на повечето падат пломби. Добре, това е... You talking to me? В момента си в кошмарите на Наско. Луда работа! Има ли поле за развитие, т.е. да измислиш нещо ново, да бъдеш новатор? По принцип, в днешно време вече DJ е целият банд, както преди 20-30 години. Ние, аз и партньора ми Йоби, имаме план да си завяваме така и по клубовете. Просто си слагаме два микрофона. През цялото време хората, понеже по-късно ще видят за какво става въпрос, правиме музика на живо. Пускаме си наши лупове, наш ритъм. Единия свири, другия пуска ритъма и двамата правиме от самите звуци, правиме пак допълнително музика и вокал. Защото от вокалите, както видяхте, става всичко. И ритъм, ако щракнеш с пръст, става чинелка или клепче и ти можеш да го повтаряш и то стане ритъм. Ако просто кажеш буп, то става бас и така нататък. Това всичко може да се използва на живо и да самите ние като артисти направиме нещо в реално време. Значи искате да вземете хляба и на изпълнителите, и на музикантите, и на всички. Човека, всичко. Мастермен. I got a man with two left feet, and when he dances down to the beat, I really think that he should know that he the rhythms go, go, go. I got a man with two left feet, and when he dances down to the beat, I really think that he should know that he's the rhythm go, go, go. That she wash up, never wash up, that he clean up, no we never clean up, that he brushed up, da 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 da. He does nothing, boy does nothing. Браво! Ами по принцип идеята за Line and Buddy датира от примерно 6 месеца. Преди няколко дена си намерихме реално на полато. Всъщност, къде ни е мястото, спрямо развитието на технологиите, самият стил е изключително позитивен. Просто си имат някакво вътрешно послание, хващаме си прямо вокалист или аз влизам, и имаме конкретно нареден бит, идея на парчето и всичко се прави на импровизация. Нищо не се мисли в детайли как би могло да се случи, просто всяка една мелодика, която излиза, нали, като евентуален вокал за парчето, е чиста импровизация, което също е истинското в тази музика. You can be a sweet dream, a beautiful nightmare. Either way, I don't wanna wake up from you. You can be a sweet dream, a beautiful nightmare. Either way, I don't wanna wake up from you. City Life. Още като малък, още на 16 години, като почнах, аз даже и не знаех какво е диджеинга. Аз имах мечта да имам видеоклип.
И през цялото време минах през клъбинга, техно сцената, underground, минимал, прогресив. Даже с моето име, те и феновете знаят, много експериментирам. И ще продължа да експериментирам с DJ Lion името. Но с това DJ го махам отпред. И понеже Йоби ми е най-добрият приятел, просто Lion and the Buddy. Лъвам приятеля му и почваме да правим музика за телевизия. Много често се случва на скайпа да ми задават въпроси за продукция. То допреди 2-3 години беше много модерно си диджей. Сега вече малко тая мода излезе и сега вече е малко по-модерно да се продуцираш. И така реших всеки, който има въпрос или нещо, което го мъчи, или някакъв интерес към продукцията, може да ми пише и от време на време организираме тук събирания. И на проектора показваме, правиме парчета. Всичко, което правиме на самия проект, който сме създали, даваме на хората и си го взимат вкъщи да го анализират. Супер, това е нещо като семинарче между приятели. Да, и правим и груп чатове на скайпа и примерно има един скайп, на който има примерно 50 човека. И вътре са само въпроси, не форуми и такива неща. Конкретни хора за конкретни неща. На едно място в груп чат и всеки, който има въпрос, другия дава отговор. Ако зациклят, ние се включваме. Да. Значи, ако имате нужда от някой съвет, намирате DJ Lion в скайпа и започвате атака!